православен календар. Пети март. Свети мъченици Конон и Иоанн Българин. Свети Иоанн бил родом от България. По някакъв случай той се подал на дяволските козни и се отрекал от Христа. Но подир някое време той осъзнал своето голямо прегрешение и започнал да се кае за отричането си от християнската вяра. В знак на покаяние той отишъл на Света гора. Там Иоанн 3 години прислужил на един духовен старец. Но понеже съвестта му все още не му давала покой, той винаги бил унил, печален и мълчалив. Самият му вид показал, че е претърпял някаква голяма злополука. Като не могъл повече да понася огрезенията на съвестта си, Иоанн напуснал Света гора, отишъл в Цариград, облякал се в подходящ вид и влязъл в джамията Света София. Там той започнал да се кръсти и да се моли по-християнски, което подразнило местните. Агаряните се опитали да го отклонят от неговата вероисповед, но като се убедили, че тя е непоколебима, му отнели живота. Това станало на 5 март 1784 година. Православен календар.